1847 седмокласници се явиха на националното външно оценяване по математика. Бивши шефове в АПИ с обвинения за автомагистрала Марица. Образователната игра «Търсачи на съкровища» донесе награда на Регионалния исторически музей. На 19 юни. Добър вечер с новините на ITV. 1847 ученици се явиха на националното външно оценяване по математика след 7-ми клас в област Хасково. Малката матура се проведе в 58 училища в региона. 491 квестори следяха за реда в класните стаи. Втората матура за седмокласниците започна в 9 часа сутринта и продължи 2 часа и половина. Днес националното външно оценяване в 7-ми клас по математика мина спокойно, нормално. От 1923 седмокласника не се явиха 76, 1847 се явиха на този изпит. Нямаше преписвачи, няма анулирани работи. За първа година проверката на изпитните работи ще става изцяло онлайн. Целта е да се гарантира по-голяма безпристрастност на оценката. Работите ще се сканират и ще се проверяват по електронен път, така че всеки един ученик, след което ще може да се види изпитната работа на компютъра. Всяка изпитна работа е с баркод, сканира се и по този начин ще се осъществи по електронен път и самата проверка. На 17 юни беше националното външно оценяване по български език и литература. Резултатите от двата изпита трябва да бъдат обявени до 27 юни. Те участват в образуването на бала, с който седмокласниците ще кандидатстват в гимназиите и професионалните училища. Кандидатстването след 7-ми клас също ще бъде онлайн, ще има училища гнезда, ще може да се кандидатства и от дома, ако щете. Документите за кандидатстване ще се подават от 3 до 5 юли. До 11 юли трябва да бъде обявен първия етап от класирането, а до 16 е записването. В следващите минути ще ви срещнем с момчето, което изкара единствената пълна шестица в региона на матурата по български език и литература след 12-ти клас. Това е Добромир Зафиров от Димитровград. През годините той печели множество награди и признания за своя талант. Колко големи са мечтите му, вижте. Добромир е възпитаник на Димитровградската езикова гимназия. Казва, че зад пълната шестица на матурата стои преди всичко много работа. Постига се първо с много любов към словото, защото и Библията е казала, че словото е вечно. Много работа по български език и литература, но това трябва да бъде нещо любимо и на човека. Добромир се класира 8-ми на Националната олимпиада по български. Това бе и поводът Регионалното управление на образованието в Хасково да го удостои с почетното отличие за високи постижения в образователната дейност. Аз като един тепърва прохождаш поет се включвах в училищните конкурси, които моето основно училище Алеко Константинов организираше. После вече в гимназията, благодарение на моята преподавателка, госпожа Илина Кинева, разбрах, че литературата е не просто автор, произведение, анализи, интерпретации. Това е наука за човека. Добромир бе инициатор на първата в Димитровград национална младежка литературна конференция Пеньо Пенев през миналата година. Той се надява тя да се превърне в традиция. Последната му публикация в младежкото творческо списание Пътеки, което се издава от езиковата гимназия Румен Ролан в Стара Загора. Той годишно и цели да покаже младежкия талант и техните пътеки в поезията, прозата, фотографията. Добромир се надява подобно издание да има и в Димитровград, защото и тук има много талантливи младежи. От тук нататък на къде? Като че ли правото е моето нещо в Софийския университет? Категоричен ли си, че искаш да останеш в България? Смятам, че родината ни има достатъчно добри университети, които могат да дадат една основа за нашето развитие. А и дори тези, които дойдат, които са предпочели все пак европейското, нали, в чужбина, мога да им кажа, че трябва да се върнат тук и да приложат това, което са научили в Европа, да го приложат в България, защото България има нужда от тях. И въпреки, че големият град дава много възможности за развитие, той не изключва възможността след време да се върне в родния град, защото по думите му Димитровград се променя и то към добро.
Но бъдещето на града, това сме ние младите. И можем да го променим, вярвам. Трима бивши шефове в Агенция Пътна инфраструктура отиват на съд. Това съобщиха от пресцентъра на Държавното обвинение. Софийска градска прокуратура е внесла в Софийски градски съд обвинителен акт срещу трите длъжностни лица за безстопанственост в особено големи размери. Лазар Лазаров е предаден на съда за това, че в периода от 7 август 2014 година до 17 февруари 2015 в качеството си на председател на управителния съвет на АПИ умишлено не е положил достатъчно грижи за възложената му работа по изграждане на магистрала Марица. В резултат от това са последвали щети за Министерството на транспорта и информационните технологии в размер на над 30 милиона лева. Лазаров е привлечен към наказателна отговорност за безстопанственост. Ако бъде признат за виновен, той може да получи наказание лишаване от свобода от 3 до 12 години. Лазаров може да бъде лишен и от правото да заема определена държавна или обществена длъжност, както и да упражнява определена професия или дейност. От 3 до 10 години затвор може да получат и други двама бивши служители в агенцията. Дончо Атанасов и Илияна Захариева са обвинени в това, че в периода от 23 януари 2014 година до 26 януари 2015 в качеството си на членове на управителния съвет на АПИ не са положили достатъчно грижи за възложената им работа по изграждане на магистрала Марица. Хасковска учителка от основно училище Христо Смирненски съди майката на своя ученичка за публична обида във Фейсбук. Делото е заведено от Марияна Стоянова и е срещу Диана Иванова. Тъжбата е провокирана от публикация в социалната мрежа в профила на майката на седмокласничката. От поста учителката по физическо възпитание се почувствала лично засегната. Гражданските искове на Марияна Стоянова са два. Те са за нанесени неимуществени вреди и са в размер на 3500 лева. Учителката по физическо съди майката на своята ученичка за това, че в телефонен разговор я нарекла глупава учителка, а след това публично я унижила и във Фейсбук. Причина за скандала е ситуация от месец февруари в час по физическо в основно училище Христо Смирненски. Диана Иванова помолила учителката детето й да не участва в спортните занимания заради моментно неразположение. Стоянова обаче се ядосала и накарала момичето да обясни пред всички защо стои на пейката. За мен това е унижение спрямо една тинейджърка да я карат пред два класа да обяснява каква е причина точно днес да не играе физическо. Можеше това да се случи и насаме, примерно. Нали, всички сме майки, нали, всеки знае, че според мен това са твърде лични неща, особено за дете на 14, а тогава нямаше и 14 години. Според Диана Иванова и адвоката й, исковете са неоснователни. Поста, който визират, първо няма нито име на училище, нито име на дете, още по-малко име на учител. И ми е много интересно как госпожата се разпозна в този пост, като тя твърди, че такава случка в училище е нямало. Според майката, това е опит за изнудване. И ще ви кажа защо, защото той и адвоката потвърди пред съда, че вече имаше опит да бъде направено извънсъдебно споразумение срещу 2000, казаха, че ще оттеглят иск. Ако аз дам 2000 лева, че тя ще да си изтегли иска. Опитаха се да ме заплашват, че нямало да бъде добре за моята кариера, че няма да е добре да ми го пише в досието, че съм осъдена, че не е хубаво се влача по дела и че ще се обарят на медиите. Аз не мисля, че имам от какво се притеснявам. Делото се гледа в районен съд Хасково. За следващото съдебно заседание, което е насрочено за 5 август, ще бъдат разпитани общо 4 свидетели и от двете страни. Призвани са директорът на училището Венко Точевски, другата учителка по физическо Анжелина Тилева, която била свидетел на случилото се, и двама общински служители – Андрей Делиев и Анета Петрова, които са колеги на Диана Иванова. Близо от 9 кг марихуана откриха митнически служители на пункт Капитан Андреево. Наркотикът е намерен в шофьорска кабина на камион с турска регистрация. По случай е образувано досъдебно производство. Товарният автомобил е пътувал от Сърбия през България за Турция. Шофьорът, турски гражданин, е представил пред митническите служители редовни документи за превозваната стока, като е заявил, че няма лични вещи, стоки или валутни ценности за деклариране. По метода анализ на риска, превозното средство е отклонено за щателна митническа проверка, при която в един от шкафовете в шофьорската кабина е открит черен сак, пълен с 17 полиетиленови плика.
При разрязването на един от пликовете е установено, че съдържа зелена тревиста маса. Направеният полеви наркотест е реагирал на канабис. Общото тегло на наркотичното вещество е 8 кг 860 грама. По случай е образувано досъдебно производство от разследващ митнически инспектор под надзора на окръжна прокуратура Хасково. Шофьорът е бил задържан с прокурорска мярка задържане под стража за 72 часа. Предстои да бъде внесено искане за постоянното му оставане в ареста. Пореден случай на телефонна измама бе регистриран на територията на Хасковска област. Този път жертвата е 78-годишна жена от Мачарово. Престъплението е било осъществено вчера. В 12 часа и 45 минути дъщерята на 78-годишната жена е подала сигнал в полицията, че майка е станала жертва на телефонна измама. Непознато лице се обадило по обяд на възрастната жена и съобщило, че дъщеря е с счупен крак и има нужда от лечение, за което били необходими средства. Малко по-късно от апартамента си жертвата предава на непознато лице сумата от 1100 лева. Работата по образуваното досъдебно производство продължава. Както вчера съобщихме, преди броени дни 92-годишна димитроградчанка се раздели с спестяванията си след поредната телефонна измама. Жители на Хасковската улица Сливница се оплакват от неокосени трайвни площи. Хората се притесняват, че храстите се превръщат в развъдник на змии. По думите им няколко пъти подавали сигнали до общинското предприятие Екопрогрес, но и до момента реакция няма. Храстите пред блок 24-30 на Хасковската улица Сливница вече достигат 2 метра. Живущите се оплакват, че се притесняват за децата си. Децата не могат да играят, змии, гущери, ма много буклуци има. Постоянно се обаждаме на Екопрогрес, никой не идва. Какво ви отговарят от Екопрогрес? Еми, че ще пратят хора, че няма ли хора, ще ли да дойдат и проблема не се разрешава. Хората разказват, че други години храстите се косяли. Отгоре има детска площадка и се събират много деца, затова според тях не е нормално да се оставят в този вид. То наоколо е пълно сборене. И отзад до блока аз нямам представа това наша грижа ли е. Общо взето аз обикновенно тук се почувствам, като видя буклуци. Ама мисля, че това не е наша работа. Само. Да, да чистим пред входовите си, да. Обаче това ние не можем да го почистим. Наистина насякъде обрасло с треви, с храсти, змии виждаме, гущери виждаме. Нека да се погрижат. От общината коментираха, че от Екопрогрес косят по график, като ще стигнат и до междублоковите пространства на улица Сливница. Авария на територията на Неохим не е имало. Създадената ситуация е отклонение от нормалния технологичен режим и не застрашава по никакъв начин безопасността на работещите или на населението на общината. Това обясни прокуристът на торовия завод Неохим Стефан Димитров пред журналисти днес. Целта бе да се изясни ситуацията, тиражирана в медиите през последните дни и създаденото според ръководството на завода изкуствено напрежение в обществото. Така нареченият пожар всъщност е пробив, отвеждащ тръбопровод, по който минава азотно-водородна смес. При постъпването му в атмосферата той се възпламенява и гори до спиране на подаването на сместа по линията, обясниха специалистите. Ние според наредбите сме длъжни при приемане на происшествие веднага да уведомим 112. Идват компетентните органи и те преценяват дали си заслужава случая да се уведомя по-нагоре. Индустриалната пожароаварийна компания, фирмата, която се грижи за пожарната безопасност на територията на Неохим. Тя разполага с всички национални лицензии, издадени от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Неохим разполага със собствени 2 противопожарни и 1 газоспасителен автомобил, линейка и мобилна техническа работилница за зареждане на пожарогасители. Ние сме единствените на територията на Хасковска област, с която имаме сключен договор. Имаме осигурена така наречената собствена ведомствена пожарна. Останалите колеги, които работят на територията на Хасковска област, използват изцяло държавните услуги. Ние сме единственото предприятие, което в един голям регион или в един голям радиус има газоспасители. Общо взето, почти никъде в България не се поддържат вече тези звена. В
скоро време Неохим ще бъде единственото предприятие в областта, което ще бъде свързано към националната интегрирана система за оповестяване при бедствия и аварии. Началникът на цеха Амоняк, инженер Асен Краваев, обясни, че инцидентът миналата седмица е станал на блок 7 или главна естакада по линиите, които водят към факелната обстановка за изгаряне на азотно-водородна смес. Тази смес в процеса на пускане на спиране отива на факел и изгаря. Когато се случи ситуацията при нас, бяхме в процес на пуск на амоняк. Получи се един малък пропуск, запали се, стана един малък пламък от порядъка на около 50-60 см. Не предизвикан, нито плътна човешка грешка, такова едно случайно събитие. Стефан Димитров обясни, че компетентността на служителите на Неохим е на много високо ниво и те са действали адекватно. Спазвайки стриктно законодателството в България, ние уведомяваме по реда това, което се е случило. По време на пуска колегите на базата на обхода забелязват, че има такъв пламък, уведомяват съответната пожарна служба, която е на територията на дружеството. Ще получения сигнал, те уведомяват директно пожарната, която е на територията на Димитровград. Оттам нататък територията на пожарната на Димитровград се уведомява областната служба. В дружеството работят малко над 850 човека, като това е бройката след намаляне на състава, вследствие на влошеното икономическо състояние на компанията, която приключи миналата година с 20 милиона лева загуба. Въпреки всичко, ръководството инвестира в служителите си, а те непрекъснато преминават не само стандартните обучения по закон, а и много допълнителни. Обучение на над 209 човека за 41 924 часа. Или това, ако го видите, ако го прехвърлите на един човек, ще видите, че ние сме обучили един човек, ако го разхвърлите във време, 21 години. Всъщност това, което ние продължаваме да отделяме средства, наистина е в обучение. Не защото смятаме, че нашите служители са некомпетентни, напротив, защото знаем, че те имат желание да получават повече информация за това, което се случва като процеси. Ежегодно дружеството инвестира в подобряване състоянието на производствените инсталации. Само за миналата година в цеха Амоняк са направени инвестиции за над 10 милиона лева. Предстои изграждане и на складови площи за готова продукция, които ще възлизат на стойност около 5 милиона лева. Градските чешми в стария център на Смолян явно са поставени за красота, защото не работят. Този сигнал изпратиха наши зрители на Facebook страницата на ITV. Каква е причината, провериха репортерът ни Величка Петкова и оператора Йордан Йорданов. Летните жеги достигнаха и Смолян. И макар, че термометърът още не е ударил 30 градуса, за смолянчани си е доста топло. В такова време, оказва се, в стария център на града няма обществена чешма, от която да се отпие вода. Докато фонтана в стария център на Смолян вече работи, то единствената чешма в тази оживена зона на града даже е без кранчета. Трябва ли да има работеща чешма тук на стария център? О, задължително. То тук имаше работеща чешма. Е, там са направени две. Чешми обаче са само като паметници, за съжаление. А тук майки с малки дечица и хубаво е да има. Заради децата. А пък и не само заради децата, а въобще за населението и за възрастници. За всички хора трябва да има чешма. Със сигурност трябва да има. Има много деца, много стари хора и хубаво е да има такава чешма. И откъде пиете вода? Купя си, защото съм с дете. Ето. И си носи в чантата вода. Разбира се, че трябва да има работеща чешма за освежаване през лятото най-вече. Тук идва доста дечица, за да се измият ръчичките, да се освежат. Разбира се, че трябва да има. Той има една, ама не работи. Ами нека да заработи. От община Смолян ни отговориха, че чешмите в стария център са спрени заради голяма авария и теч, от който се трупали сметки от по 15 000 лева месечно. По думите на заместник кмета инженер Мариана Цекова, при предстоящия ремонт на пешеходната зона, течът ще бъде открит и аварията отстранена. Чак тогава и от чешмите ще потече вода. Кога ще стане това, предстои да видим. Хасковският исторически музей с престижна награда за работата си с деца. Отличието е от конкурса в музея СМЕ. Културната институция е победител в надпреварата благодарение на успешната и забавна образователна игра «Търсачи на съкровища».
Регионалният исторически музей в Хасково е сред отличените в конкурса на Фондация Америка за България. Културната институция е получила награден фонд от 5000 лева, които мисля да вложи в доразвиване на забавната игра Търсачи на съкровища. Да се похвалиме с една награда, ето тази, която нашия музей спечели благодарение не на мен, а на колегите, които разработиха тази програма за работа с деца. Наградата е на стойност 5000 лева и е от Фондация Америка за България. Беше ни връчена в петък, сега миналия петък, в Враца. И общо бяха три награди по 5000 лева, т.е. конкуренцията беше доста голяма. И те се дават за работа с деца предимно. Парите ще ги изразходваме изцяло и единствено за други дейности за деца. Тоест нямаме намерение да купуваме неща за музей и така нататък. Пак някаква идея ще създадем с екипа и ще се финансира някаква нова дейност. Забавната и образователна игра Търсачи на съкровища за пръв път се провежда през 2017 година есента, по идея на част от главните уредници в музея. Бързо добива популярност и в нея се включват освен деца, така и техните родители. За тази година и половина са минали някъде над 1500 деца. Не само от Хасково, не само от България, но в това число и от Турция, Румъния, Франция и Гърция. На всички тях е забавна, играли са деца от 9 до 18 години, като това са три различни нива на трудност. Това, което е на английски, общо взето е едно ниво, но то е съобразено да бъде малко по-широк спектър, примерно за деца от 13 до 18 години. От музея обмислят, освен да доразвият играта Търсачи на съкровища, така и да организират нови и интересни забави за малки и големи. Заповядайте в нашия музей, ще играят тази игра, които са играли, няма да ми е скучно, защото ще има нови нива, нови награди, както казаха колегите, естествено и да разгледат целия музей и накрая вече ще се позволя пак да кажа, приканвам нашите граждани, дарявайте стари вещи, неща на музея, защото този музей е ваш, на града. Хасковският музей може да се похвали с още награди от конкурси. Културната институция е получила финансиране от 6000 лева и от Министерството на образованието и културата за работата си с деца. От местната община са отпуснали и 5300 лева, с които ще бъде издаден албум с картички на Хасково. Обновената постоянна експозиция на къщата музей Ласло Наги в Смолян отвори врати за посетители. Експозицията откриха унгарската посланичка Текла Харангозо, заместник-министъра на културата Амелия Гешева и кметът на Смолян Николай Мелемов. Къщата музей, посветена на унгарския поет Ласло Наги, е открита в Смолян в началото на 80-те години на миналия век. Експозицията се помещава в сграда от 19 век. През 2016 година с финансовата помощ на Министерството на културата е ремонтиран покрива, а през настоящата година е осъществен цялостен ремонт и обновена експозицията. Това се осъществява с помощта на Унгария. За мен е голяма чест и радост да ви приветствам днес тук на прага на къща музей, в който бележите унгарски поет и преводач Ласло Наги живее и твори. Той е една от емблематичните личности на българо-унгарските културни връзки през 20 век. Ласло Наги има дом в България. Като почетен гражданин на Смолян, домово е тук, в Чешиската махала, в този тих старинен квартал на Смолян. С безспорния си талант Ласло Наги остава отпечатък върху две национални култури – унгарската, където минава почти целият на творчески път, и българската, която пленява сърцето му и показва щедро ненадминатата и красота. Престоят му в Смолян не е продължил дълго, но той е така завладян от чара на родопите, че желае да остане завинаги тук. Изложбата в памет на Ласло Наги е под надслова «Кой любовта ще пренесе». Стихотворението, дало името й, е най-известното произведение на поета по цял свят. В анимацията, подготвена и излъчвана към изложбата, Ласло Наги сам рецитира стихотворението си на унгарски. То прозвучава и на български език. Като цяло експозицията включва най-важните елементи от изобразителното, предметното и поетичното наследство на Ласло Наги. Щастлива съм, че е предоставена възможност на публиката да се докосне до творческия свят на Ласло Наги, да почувства силата на творчеството му. И съм убедена, че изложбата ще се радва на широка популярност. Куратор на изложбата е Андрея Бенкю, а от българска страна активно участие в осъществяването и взеха експерти от Регионалния исторически музей в Смолян, начало с директора му Таня Марева. Изложбата се реализира като проект на Унгарския културен институт в София.
Хасково 1957 стартира лятната си подготовка в началото на следващата седмица. Вече са уредени две контроли. Търсят се още съперници за предсезонната подготовка. Третодивизионният Хасково 1957 стартира лятната си подготовка на 25 май. Заниманията ще се водят на Ямача. От клубното ръководство коментираха, че през втория си сезон в трета югоизточна група ще се стремят да развиват футбола в града, а ако получат подкрепа от общината, може да се гонят и по-високи цели. Вече са планирани две от контролите в предсезонната подготовка. На 6 юли Хасковли ще играе срещу отбора на Розова долина, а на 13 юли е контролата с Свиленград. Планирани са проверки с още отбори, сред които са Борислав Първомай и Родопа Смолян. За тези контроли обаче все още не са уточнени датите. През следващия сезон старши тренерът Емил Ангелов ще разчита на футболистите, които донесоха седмото място на Хасково в групата. Ще има и нови попълнения. Женският национален отбор по плажен хандбал се класира на трето място на международен турнир в Румъния. Отборът бе воден от треньорите Ирина Миладинова и Самет Муртаза Али. В състава бяха включени и две хандбалистки, носили екипа на Хасково. Въпреки кратката си подготовка, българските националки успяха да се класират в призовата тройка на международен турнир по плажен хандбал в Румъния. В рамките на надпреварата в Констанца, българките, водени от хасковските треньори Ирина Меладинова и Самет Муртазали, записаха 3 победи и 2 загуби. Женският ни тим спечели на 2 пъти срещу Б отбора на Румъния и веднъж срещу първи отбор на северната ни съседка. Загубите бяха от отбора на Италия. Стражът на България Десислава Николова бе определена за най-добър вратар на турнира. В състава бяха и две състезателки, носили екипа на Хасково Нина Николова и Антония Симеонова. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV и следва прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер, дами и господа.